На този етап не се наблюдавало увеличаване на безработицата в Русе заради втората вълна на COVID-19, заявиха от регионалния съвет на КНСБ. Много от работодателите успяха да ангажират своите работници в кризата, където е възможно, дистанционно. Имаме и добър положителен пример в едно от русенските предприятия, където имаме силна синдикална организация, където работниците не използваха целия си платен отпуск, но пък за сметка на това работодателя им даде допълнително дни като бонус от него, за да могат да се справят в кризата и да продължат да работят. Продължава социалната помощ за семейства с деца под карантина. Размерът на помощта за семейства с едно дете е 610 лева на месец, а с две или повече деца 915 лева. Като сумата се разпределя пропорционално на дните от карантината. Ако детето е изолирано 14 дни, семейството му ще получи 305 лева. Предстои да се приемат окончателно промените в Кодекса на труда за увеличаването на извънредния труд на 300 часа на година. Там, където има подписан отраслов колективен трудов договор, например за строителство наскоро подписаха отраслов колективен трудов договор, ако се налага изплащането на тези 300 часа извънреден труд, единствено може при условие, че има подписан, както при тях има подписан КТД, ще може да се приложи. Освен това, от 1 януари следващата година, допълнителното възнаграждение за всеки час нощен труд ще се увеличи от 25 стотинки на 1 лев.